Дами и господа, продължаваме разговора с Кольо Колев от агенция МГА, социолог, на темата предстоящите поредни извънредни парламентарни избори. В първата част завършихме с това, че основните теми, които не се в момента говорят от политическата класа, която има претенцията да се състезава за влизане в Народното събрание, е икономическата стабилност на България, запазването на някакъв неутралитет спрямо войната, недаването на оръжия, за това, че какъв евроатлантически път и западен път, като ние сме в центъра на Балканите и до нас са Турция, Македония, Гърция, Сърбия и така нататък и т.н. Много интересни теми. Ще прескочим сега само за малко все пак в България. Какво се случва? Очаквате ли изненади и какви? Изненади са повече. Както казах, в първата част на предаването, до голяма степен зависят от турбуленциите в света. Да. Нали, какво става с войната? Какво става с Европа? Какво става с еврозоната? Така че да, изненади са възможни. Въпреки, че като че ли това, което гледаме към момента е опит за така хвърляне на буретата с масло върху развълнуваната повърхност, така че да малко или много да се укрутят вълните с оглед на създаването на така нареченото евроатлантическо мнозинство. Така че, да, изненади са възможни. Примерно да кажем, какво става с Възраждане? Да. На коя позиция ще бъде Възраждане? Защото все повече и повече хора не могат да намерят друга своя партия, като своя партия и казвате ми хубаво, аз съм против еврото, аз съм против даване на оръжие. И най-вече аз съм против войната. Против войната и всички тези неща. Така Янев не ми е толкова симпатичен, но обаче ще гласувам за Възраждане. Така че там имаме също огромна възможност за растеж. Още повече, както казах, на фона на турбуленциите, които се развиват до света. Които носят дивиденд в случая. Които носят без съмнение дивиденд в това отношение. Също така, какво ще се случи с левицата? Дали левицата ще успее да прескочи 4% бариера, дали ще успее да надмогне дори и БСП, нещо, което е напълно възможно. Зависимост до голяма степен от тяхната игра. Също така, какво ще се случи и с Има такъв народ, и с партията на Стефан Янев, доколко те ще дали ще успеят и в каква степен да продолеят 4% бариера, което ще зададе друга конфигурация. И обединението между продължаваме промяната, да, Демократична България. Също така, големия въпрос е какво, значи ние честно, така някакси интуитивно схващаме, че от една страна има тандема ГЕРБ ДПС, където ГЕРБ така е начало, а пък ДПС е така интуитивното усещане, че играе в този отбор. Големия въпрос също така ще бъде дали примерно ГЕРБ и ДПС ще успеят да формират мнозинство. Защото при една ниска изборна активност, аз очаквам, ако няма някакви особени турбуленции, именно много ниска изборна активност, те да бъдат в състояние да формират мнозинство. И тогава ще възникне големия въпрос дали и Бойко Борисов ще бъде в състояние да преглътне така една директна коалиция. Или пък ДПС малко или много ще почне да се еманципира от долепването и до ГЕРБ. И ще направи опит примерно за самостоятелна игра. Така че да, изненади са повече от възможни. Въпреки, че така
не можем да очакваме някакви изненади от някаква дивна политическа предизборна битка, битка на посланията, а по-скоро ще има битка на технологиите. Дали някой ще успее да си купи повече от хартийните бюлетини, примерно. А казахте, че при една ниска, доста ниска избирателна активност, биха могли да се коалират ГЕРБ и ДПС, но е ли възможно чак толкова ниска активност наистина да има? Тя пада непрекъснато през последните години. Тя пада непрекъснато всяка година, все повече и повече. И разбира се, тук беше намерена така добрата обяснителна схема, ама всъщност хората са били оплашени от картина от машинното гласуване, което разбира се са глупости на търкалета. Въобще не става въпрос за това. Става въпрос за все по-голямото разкъсване между обществените нагласи, очаквания, искания и това, което им предлагат така наречените партийни елити. Да. Типичен пример в това отношение, да кажем, е оръжията за Украина. 70% от хората казват, не искаме да не трябва да даваме оръжие там, не трябва да се мешам. Казват, не, тук даже ще си дадем и ракетите, зенитните ракети, които падат Козлодуй и София. Нали? 60-70% от хората казват, не искаме в еврозоната, не му е сега време. Даже повече не вече. Поне последните данни бяха тези, които ние имахме. И други така, не, политически или така, не, такова еврозона ще ви направим, че пръстите да си оближат. Просто, да, както виждате, тотално разминаване между хората, между обществените настроения и офертите на политически или. И в това, разбира се, се крие и основата на това, че огромна маса от хора, огромна маса избиратели не отиват да гласуват. Да. А не в било го страх от машината. Глупости на търкалет. Нали, това, разбира се, е аргумент. Нали, когато местният политически лидер нали, казва, ти, Мустафа, що не отида да гласува? Абе, не ги разбирам аз тези машини. Или пък ти, бе, червена бабичко, какво пено, що не отида да гласува? А и те машини тук е много. Да. А всъщност въобще не става въпрос за това. Става въпрос за за какво да ходят ти гласува? За кого да гласувам, да. За какво да ти гласува? Сега споменахте няколко пъти БСП след крамолите на конгреса. Така че, само да кажа, очаквам, ако не станат, разбира се, екстрени събития, свързани основно с външно-политически събития, очаквам много ниска избирателна активност, нещо от порядъка дори под 2 милиона и 400 хиляди. Под 2 милиона и 400 хиляди? Да. Споменахте няколко пъти БСП в процеса на разговора след крамолите на конгреса, които се случиха, заеденото там изключване на 14 делегати на конгреса и прочее. Всъщност оттам, за съжаление, казвам го наистина с огромно съжаление, не се чуха политиките, които ще следва БСП от тук на сетне, се чуха като че ли повече скандалите бяха, така, избояха. И се чуха повече наистина от хората. Как ще се отрази това нещо за гласоподавателите към БСП? Вижте, за политики може да се говори на една партия едва до голяма степен тогава, когато някой има доверие в нея. Когато вижда в знамената водачите на тази партия. В ръководството. В ръководството, хората, които се явяват по медиите и така нататък, лицата, на които може да гласуваш доверие. Това, което дълго време БСП излъчва, не е това. Нали, говорят за политики, за новите програми, нали, визия за България, всякакви такива неща, но все повече и повече се губи доверието. Доверието до голяма степен и в лицата, които водят партията, а оттам, разбира се, и партията. Конгрес. Единствената надежда на случая на БСП е, че все пак малко хора се вълнуват от
от тази проблематика и малко хора са проследили внимателно за какво става дума. Иначе така потреса на остатъчните избиратели на БСП бил съкрушителен като резултат в крайна сметка за гласуването. Но разбира се и сега ефектът според мен ще бъде тежък. Много тежък. Много тежък. Вижте, от 2017 година, когато близо 1 милион избиратели гласуваха за БСП, на последните избори стигнаха до 230 хиляди. Mm-hmm. Е така. Стремително падане надолу. Дори ако вземете от първите избори, април, 2020, 490 хиляди, нали? Което тогава беше отчетено като ужас, трагедия. Сега нещата отиват в посока, че БСП ще трябва да се бори с Стефан Янев и с новата левица за петото и шестото място. Трагедия. Нататък отиват нещата и то до голяма степен именно като резултат от действията на ръководството на самата партия. Съжалявам, че трябва да го кажа, но извинявай. Непрекъснато тук ни се говори, нали, командващия казва, който има, примерно, армия. Тази дивизия абсолютно нека дърна, въобще не марширува в крак. Нали? Махаме. След това остава една дивизия, обаче вика, тоя полк също тук. Така остава една рота, обаче и тя не марширува в крак. И накрая, едва ли нещо остане само командващия, който марширува в крак. Да. Това е което се случва. Търсят се повече, все повече и повече и повече и повече врагове. Не се търсят съюзници, приятели, организации, хора, с които да можеш да комуникираш. Нали, тези са станивищи, тези са първановисти, тези са, не знам, миковисти. Какви са миковисти, тези не знам какво. В резултат от което се получава това, което виждаме. Да. И резултатът ще бъде според мен плачевен на тези избори. Левицата, казахте, че има така някакви шансове, смисъл, че тя се заяви преди колко? Една седмица. Там имам много стари и утвърдени лица. Някой казва, че това било недостатък. Недостатък ли е, че толкова изявени лица са отишли там? Аз като че не провиждам недостатък в това. Вижте, това обикновено този наратив за старите муцуни. Да. Това исках, но се въздържах да го... Той се използва основно от хора, които нямат нищо общо с лявото. Това е наратива на десницата, десничарите, или пък, ако щете, дори крайните радикали, хейтери, които казват, тук стига, вече всички стари, всички са стари. А пък ние ги помним и Атанасов, и Мартин Димитров ги помним от 20 години в... Така че не мисля, че това, че там, нали, че там е Костадин Паскалев, че там е Татьяна Дончева, Майя Манолова, Румен Петков и така нататък, са намерили някаква форма на взаимно колаборация, работят заедно, е някакъв негатив. Даже мисля, че това определено ще бъде позитив за тази формация. Другия въпрос е, вече изборих имена. Всички тези хора са известни с това, че те говорят добре, говорят остро, говорят по някой път рязко. И големия въпрос е дали тези ярки и колоритни фигури, които са свикнали да говорят рязко, да демонстрират нетърпимост към глупостта или пък към опит някой да замаскира нещо, ще успеят да запазят своето единство.
Да. Това ще бъде големия въпрос при тях от една страна и от друга страна, без съмнение, те ще играят на терена на лявото. Терен, който традиционно се припознава от БСП като свой. Те ще играят без съмнение на този терен и до голяма степен от техните послания зависи какво ще успеят да направят. Ако те тръгнат просто да се борят с БСП, да, ще направят грешка. Ако обявят, че те се борят за създаването на новото ляво, на възраждането, ако щете, на истинската социалистическа партия, за някакъв съвременен вариант на българската левица, ПАСОК, примерно, български, то тогава те ще имат голям успех, което значи да кооптират де-факто голяма част от и БСП симпатизантите, и БСП актива, и голяма част от разочарованите от БСП на Корнелия Нинова, бивши избиратели. Така е, в оставащите ни 4 минути да ви попитам, възможно ли е да няма редовно правителство и след 2 април и да минем на избори, дали след поредните опити, въртележки и т.н., да минем към избори 2-1, есента, местни избори и парламентарни избори. Ако зависеше само от така разположението на силите вътре в България, е напълно възможно. Вижте, ясно, вече казах, има натиск за формиране на така нареченото евроатлантическо мнозинство, укрепване на източния фланг на НАТО, с оглед увеличаващата се конфронтация НАТО-Русия, Съединените щати и Русия, и във връзка с така уклончивото положение, ако щете, и поведение на Турция, която гледа също да се дистанцира и да не се опари в този много сериозно кожа. Се дистанцира, да. Съответно пък България става все по-важна като така едва ли не фронтова държава, в този смисъл идеята да те набутат в конфронтацията изглежда много примамлива за някои среди. Така че ще има натиск да бъде съставено такова правителство. Вече казах, Христо Иванов отдавна го беше казал, бе неговата оферта, още преди първия кръг на изборите, беше ясна. Така наречената съдебна реформа и Геша. Виждаме по действията на големия ни брат във връзка с Магницки, че в тази посока действа и натиска. Нали, добре, айде там разберете се, седете жертвите някой там, пък се оправяте. Така че има, ако съдим само от разположението на силите вътре, да, напълно възможно да няма правителство, защото без всяко съмнение тази колаборация Продължаваме промяната плюс Демократична България с ГЕРБ е смъртоносна, т.е. смъртоносна основно за Продължаваме промяната и Демократична България. Представете си, Продължаваме промяната се колаборира с тези, от които ще се променя. Да. И които арестуваха и лидера, и въобще. Да, и всякакви такива неща, което разбира се ще бъде смъртоносно, но не веднага. Нали, ще така гоните. Ще продължи 2, 3, 4, 5 години в името на така нареченото евроатлантическо мнозинство. Така че ще има натиск в това отношение. Много възможно той да бъде реализиран под формата на правителство. Това от една страна. От друга страна, с оглед на наближаващите местни избори, ще бъде хвърлена още една въдичка. Защото едно е да правиш местни избори от позицията на участник в централната власт. А съвсем различно е да, когато си в опозиция. В този смисъл, ще кажа, айде, тук в централната власт ще направим коалиция. В този смисъл тази въдичка ще може да бъде подхвърлена в това число и на примерно, да кажем, на Корнелия Нинова, може да бъде подхвърлена и на някои другите по-малки политически формации.
Така че има добри предпоставки, добри в широк смисъл на думата, за създаването на правителство. А другият въпрос е, че разбира се, тази работа може да стане и като така наречената българска работа, не добре премислена, лошо организирана и завършваща като правило с пълен потрес. Но по-скоро съм склонен да мисля, че този път ще бъде съставено правителство. Другият въпрос е някакво правителство. Другият въпрос е А, доколко то ще бъде трайно и Б, доколко то ще бъде легитимно на фона на според мен очертаващата си изключително ниска изборна активност. Да. Но по-скоро ще минем през етап на създаване на нещо, пък после, деца вика, ще му берем грижата. Добре, благодаря ви за този разговор. Дами и господа, благодаря и на вас, че бяхте с нас.